Здравейте! Много се радвам, че темата за енергията така добре при хората се получава и че вече хората разбират, че не е нужно да търпим всичко, а да поставяме здравословните граници. Но тук има сега още една тема, която искам да подговоря. Вчера с един човек говорихме точно за това, че той е на мнението, че не е хубаво човек сам да се хвали. Аз пък съм на мнението, че точно това е нещото, което ни е насъдено от социума някога, че не сме достатъчно добри, все да се доказваме и все да сме в едно вътрешно напрежение за абсолютно всичко. И точно това ни изкарва извън нашето същинско аз, това, което трябва да сме ние, понеже той е социум, както вие всички знаете, аз съм от тая генерация, 80 и набор съм, не крия годините си и не съм с маска. Това е много важно в днешно време, човек да не се замаскирва и на нас и на предишните генерации им е насаждано, че не са достатъчно добри, постоянното доказване, постоянното човек никога не вижда постиженията си. Никога не вижда постиженията си. Дори и наистина грандиозните постижения не вижда, които е постигнал човек, а се търси нещо по и все не е достатъчно добре. И това е програма, която идва от родовите модели и от социума, които ни ги насаждат. Затова аз толкова говоря за човек да повярва в себе си, да бъде в цялост. И тогава вибрира на други честоти и излъчва друго, а не привлича. Тогава не гоним и не се доказваме. А сме си ние, тези, които трябва да бъдем всъщност. По принцип, тези модели с доказването ги има и на работните места. Аз съм пряк свидетел на моделите, но те също идват от личния живот, в който трябва винаги да се доказваме на нашите родители. Така това нещо се пренася и на работното място. Така че за този център в себе си и за нареждане на тези пластове можем да работим. Човек, когато осъзнато иска да промени нещо и не иска вече да върви по старите модели, стига до една точка, в която вече всичко е възможно. Но това трябва да стане само с желание, а не просто с едно казване.